Не знам дали запознат, ама аз занимавам социални мрежи. Повечето неща са безплатни на инфлуенсърите, ние не резервираме. Ние направо Те ви подаряват. Днес раздаваме промокодове на хората на Витошка за 10% отстъпка в Facebook BG, но ако не си на Витошка, можеш да ползваш Black November 10 и да имаш отстъпка и ти. Правиш си резервации за някакви различни услуги. Предполагам дали ще за фризьор, дали някакви други неща. Резервации принципно най-много си правя за къде да спа, примерно в някой друг град. Някакви услуги, които ползваш за месечно или за седмично. По-скоро за заведение се случва от време. За заведение. Да. Добре, а нещо друго по-интересно, което ти се е налагало да резервираш, нещо, което да не ти се случва много често? Честно ти кажа, не се сещам. Аз не знам дали запознат, ама аз занимавам социални мрежи. Повечето неща са безплатни на инфлуенсърите, ние не резервираме. Ние направо те ви ти подаряват. Да ми подаряват. Ами аз тогава ще ти дам нещо безплатно, брат. Така аз ли? знаех, че си инфлуенсър, щях да почна направо създаването. Да, давам ти един промокод за EasyBook BG. Така. Платформа за онлайн резервации. Влизаш, резервираш си, без да звъниш, без да се занимаваш по всяко на време на денонощието. Какво може най-често да резервирам вътре? Всичко може да си резервираш. Брат. На жената може ли? На жената може всичко да я резервираш. Значи това помага реално на един мъж, който направи една жена да я праща някъде, като иска да я изгони за един ден. Пращаш жената, резервираш един масаж, после резервираш един фризьор, тя трябва да се движи между двете локации, ти си излизаш с приятели. Супер, много ти благодаря. Ево, брат, благодаря ти. Запази час онлайн с easybook.bg. Удобно, лесно, бързо.